Râm, băt, cu râm. Da. Dobro utro. Zadimili. Pak sme nije. Skada sam bare si ti za tvoje. Vije za nas, as jedno kafenci iskam, da, sa smljako. Smrtam kad u školu. A, da, verno. Ей, верно, гледай какви са баничките. Топли, топли. Онова момче с бръснатата глава и два ли е скоро? Не. Не. Да, ма миналия път го фана, още не сме го... Ние му казахме, че... Е, издадат. Че е хванат в крачка, да. Малка музичка ли казва или музичка? Не, добро утро. Добро утро. Ще ни ухапе ли? Викаш, само ако ловиме стройни куки хап. Там си има садка. Взимаме една кофа. Къде се седат пастървите? Е там въгъла ли си? Едно в края за мене. Къде? Е там в края. В онова ъгълче. Да, на американката тук в началото. Американката тук? Да. Въпреки че миналия път хванаха сивени тук, а повече процента беше. Там в края. На какво ги ловеха? А на изкуствени? На силикончета, да. Добре. Е това момче. Йоа, тук е частна. Не е ли сме целият? Батко, видел ли си го то? Да, да, изутър. То слъв. Бах ти го си изводи. Е, един път е това, че опечене на военното поделение, като само гледаме е такъв, само че зад мрежата. Иделин, спокойно е, върви си и той има мрежа. И това върви успоредно с нас, такава и си лае. И по това време човек гледаш как свършва оградата, свършва мрежата. Очи в очи с тая мечка. Тръгваме на заден ход, а то нещо му беше наранена лапата. Нервен. Нервак човек, ти си му в територията. И такъв върви, а ние леко назаден, назаден. И в готовност. Глей го. Готин, ти си много ясен. Глей го човек. Той е. Тога, гледай какъв алабаец. Много си актив, брат. Той е какъв алабаец, човек. И сега го? Абе, дълъх това по-високо от тебе. Брат, изгорът е много кей. Това ако се изправи, вземи си едно такова за апартамент. Вземи си. Мали студ, батка, студ. Айде се. Цък. Единички да искаш, единички да искаш. Да, да. Ети, ако искаш и по-малко си да кончите. Екстра. Разпъвай, разпъваме сърдията. Отдавно са забранили воблери, така ли? Не бе, ето бе, с воблери си ловиш, само че са единични куки. А, матрея си им служи единични. Всичко, взимай си воблери, няма. Не имаш грижи. Бе, че две са яко грижи. Аз ще натупам някой американче или... Опа! Писти реветка! Писти реветка! Я ме ще тракни! А?
Я мини по всички беседки. Мини по всички беседки. Този път обърнахме по-малко внимание на щуките, занимаваме се с пастъри. За сега хванахме, това ни е първата американка. Ловиме ги на единични куки, понеже тройките са забранени и сме приготвили изцяло само единствено и единични куки. Ето първата риба, не дава да се връщат обратно за съжаление и трябва да се приберат. Рън, батко, рън! Аре, ма! Чай, че тая да... Бей, как дърпа, бе! Е, баси! Кво е това, бе? Това отвънка ли съм го закачил? Много дърпа това. Не, бе, за гърба съм я качнал. За гърба съм... Ама аз гледам, че дърпа повече. Не мога да обърна, бе, човек. Викам, е баси, има е басито. Засекал съм я по-късно. Не могло да се коси с единични куки. Я гледай. Направо си я застръп, за штука си я направи. Ама аз чудо викам, ей, какъв отпор даде това. Ама е по-хубаво. Същата е, бе, нали така? Същата е, ама тая обаче направо криви това, кривито ягата, като е за гърба. Викаме, баси мамата, как напъна, гледай го, как напъна това. И ще ми направиш обратен ъгъл. Ще ми щупиш туещицата. Е, тая мога да я кепчосаш вече. Че нещо не мога да се сбориме с нея. Къде? А да го кепче. Тая е по-яшна. А, това е такова, бе? Не, бе. Това е сивен? Не. Американка е, ама по-яшна. А, да. Виж, по-дебелана. По-топчиста. Леко куката, че е малко... По-топчи... Машкарчи! Машкарчи! Гледайте какво става тук. И продължава. То целият тук е такова мост. Всичко. Целият мост у сперми тос машкар. Фана ли, бе? Ей, тък му съм такова. Тък му снима. Чай да е лупал кофта. Браво, бе, момче! И то воблер ще ги чупи. Напред с умятане. Опа! По не им даваш такова, отвори бигел. По не им даваш шанс ти. И класика записа. Понапукахме им шортите. Чай, сега ще снимам. Сега ще пусна за снимка следно. Чай, само е така да направя клип. И такъв е тигрионък. Яс. А стая, какво ще кажеш? Гъда, бе? Да. Не съм така от дългата тук дръжка и ми идва късичко, малко ми е такова, като играчка. Е, аз бех така, първия път, като фанах така въйца с някаква от тия дунавските, така ми с това и ми беше някакво все едно лова само с едната снатка. Оп! Ей! Глед! Не, бе, тук е. Майко, човек! Гледам го под воблера по воде, ама те куките се фанали една в друга и не мога да се закача. И го удря, бе, човек! Ама го удря! Не знам дали се е фанало на камерата.
Ма направо беше побеснела, ти казвам. Беше побеснела и върви отдолу под него и го такова. Ай! Много съм разхлабил аванс. Удари ли ти? А, ти служи от Джаксона. Какво викаш, удари ти? Ма заради куките нещо. Тук удари. Аз бе. Да го изпробвам как играе човек и... Удари пък. Ма не се закачи. Два пъти човек го идва и го гняви. Оп! Удари го! Тей! Ма ми го оплете. А така къде изводи ти? Каква каза, че се водиш? Американки са всичките. Оп! А, но ти мутка си. Айде, какво бе? А? А какво е такава по-различна? Еми, мъшкар. Те, това ли ме... Не, е тук да, устата има нагоре. Иначе са те такива, някои са късотрупи, те има и дефектни, те се изродясват в това. Ковнах те! Ей, та по-хубав. Се! Пак дебелак, пак мъжка. Дебелак. Този път я ковнах, човек. И го записах. Оу, какъв е топчист, като таранка. Да, да, да. Като таранка. Уу, жълтичка. А, не, е, това е сивена. А, така, да. Сивена е с... Оу, какво. Ей, то трябва да го извада, че искам да го снимам. Я го дай кепал. Да не го... О, той така е лапнал, батко, че... Уха! Красотна е сивеняк! Так. Много красив сивен, човек! Чакай, чакай! Видиш ли как съм? Бели перките! А, да. О, изрод. Много красив! Дебелак! Дебелак! Я не штракни този сивеняк! Пробвам! Това исках да го пробвам! А, много мъничък! Оу, бейбе! Не изпроводяк! Браво, бе, момче! Чакай! На какво ти удари, бе? Чай са! И сто мини кеп! Ухухуху! Еми, те така удрят! Странично! Не, прашето добре се сгана, бе! А? Чай, че сто пипир ударник! Е, миналия път и аз на същото лъки ги фанах. Опа! Имаме и пайкче. Добре, бе. Имаме и пайкче. Е, да върнем, да няма мориме, после ще откача. Нищо и няма. Те си издържливи. Те на този студ може си я пренесеш в парцал. Виж, тон със сякото. Да, тъкмо Кристиян каза, че ще си ходим след 2-3 мятания и ето на второто мятане заби и той едно пайкче. Първата штука за деня, обърнахме повече внимание на пастървите. Чай сега ти направи снимка. Избирай си. Не, аз ще го пробвам това. Виж, чайни шорт бил. А, това е много готин го. Аз на 7-8-ти поръчах вече сигурно всичките светове. Верно ли? Да. Ти поводе, човек. Колко пари остави? 400 ле? Повече. Хиляда. Хилядак! Жена ти ще изхвърли. Мога да продам поне 2/3, защото съм купувам по тройки. А, вика повече.
А първите разграбиха ли ти ги бързо? Имам още ряпко. Оранжевите нещо не ги харесат. Купувай само лаймове. Да, лаймове. Той има разнообразни лаймове. Я, какво ще кажеш? Е, виж по какво се познава най-ма. Е, ага. По това бялото на перката. А как е ти? Поне дойде ли някой или? А? Не. Как се забавят? Еми, е са, ние метахме за пастъри повече, че беха полудели. Е са, той ковна една. Тък му да си ходим и той ковна една. Ама на малкия шорт бил с... Не, той даже на поинтера обикновения. Ама на 65-ка? Да, 65-ка иска да. Иска да. Аз миналия път ударих една на 7-8. Ама си исках малък. А беха полудели пастървите, човек. Знаеш какво е полудели? Метнеш и ми е така гледаш след тебе, вори дзук-дзук-дзук-дзук-дзук-дзук. Ама те си се взимат. Ако не снимах, ще се направя над 10. Да? На фацето ли? А ти си ми звънел да идваме ли? Абе да. Е, ама ти късно идваш, бе. Ние сега ще тръгваме. Колко ще идваме? Па като отвори. Будиме колегата. 7 часа бехме тука. Е, гледай как съм ги оборудвал, всичко ми е единички. Я да видя ти с какви си. Не става, човек. Не, поне са, да, те са сложени правилно. Направени за единични са, не са резани единични. Да, ама виж тя как, тя такова и тя ти сгъва така, тя не мога за хап. Минавай, само на задната разчиташ. А гледай как са по принципно... Гледай как са ти, как трябва да стоят това за вобля. Ама не, виж как стоят, гледай, е така. Е така добре, стои да. И като плува воблера, едната ти идва така, виж, ти е в позиция, а другата така. Така че как и да го удари, се закачи на средната. В мене нямам, ама мога ти директно да ти свала. Имаме друг път. Ние сме в момента се водиме на работа. Добре, че колегата е за материали. Добре, че съм го пратил за боя. А къде е то? А, е го е. Ей, то миналия път ми фанари, бе. Това се сгъва приятно. Пайк, за забатка знам, за штука знам. Пайк е на английски штука. Нортен пайк се води тази нещо. Е, точно при изтръя, браво бой, дръжа! In the mouth, леле, направо си я разчекнал, браво е Боби! Я, чакай, ще се откачи. Едната и кука, дай. Опа! Добре, момче! Е, миналия път не извади, добре, че дойдох да се видим. А не, извадих миналия път едно. Извади ли? Бях я закачил за ноздрите, от едната ноздра беше влезнал, куката и беше влезнал от другата. Човек как, ама фацето и беше влезнал целото в устата, човек напречно. Това е слайдер, виж сега. А, слайдер е. Ще ти покажа какво е фацето. Чакай, искаш подри на мен, ама да отвори бигела да не скочи на тия щупи. Те не, че се чупи това да геки, да. Да помагам нещо. Обаче тия куки не имат прошка, те са по-добри. По-добри от тройките. Да бе, тия куки са жестоки. Факт е. 4.24. Също като моето, човек. 2.40 ли, 2.50 ли идва, колко имам. Обаче штуките тук са борбени, бе. Борбени са, бе. А па него му удари за гърба. Уха, дайте штракна ти направя една хубава фотка после. Гледай, тази тройка, ватко, за такова, за като за сол, а дащето ми ги продава. Жестоки си тия куки. Па 6 куки, 12 ля. Чаяте, штракна. Ето, тък му преди да си тръгнаме и Боби се разписа с хубаво. Ето и колегите, и те хванаха първата пастърва, преди малко дойдоха. Има активност на риби. Чакайте, снимам, аз до сега правих. Американка или си, Вен? Американка. Да, американка. Е, такива са.
Дано, дано ги набарате активни. Супер, супер. Значи супер вадици. Да бе, е такава малко чувствителна пастърва, GX и X. Ние на воблерчета ги ловихме, ама с единични куки. И аз го питах господината, така че за пастървите не е проблеми въртящи блесни. Така си ги плащаме. Еми не знам, аз единични.